Инцидентът е станал около 12:10 на улица Петрохан. Свидетели разказват, че автомобилът е пламнал в движение и е започнал да пуши. Колата гореше, собственичката беше в травмирано състояние. Спря едно момче, извади малък пожарогасител, през това време аз извадих големия от магазина. Опита се да я угаси, тя пламна цялата и извикахме 112. Екипи на полиция и пожарна отцепиха улицата заради вероятността от експлозия на газовата уредба, за която собственичката на лекия автомобил предупредила още преди пристигането на огнеборците. Каква е причината за пламъците, все още не е ясно, но вероятно тя е техническа неизправност, коментира Петя Йосифова, която е била на мястото на инцидента от самото начало. Според мен причините за това са вноса на некачествени автомобили, може би недобри годишни прегледи на същите и недобра поддръжка от страна на самите собственици. Действително трябва да се вземат мерки относно състоянието на автомобилите, които се карат по пътищата на България, защото това може да доведе до много жертви. За щастие, инцидентът днес се размина без пострадали, но с сериозни материални щети.